Здравейте, аз съм AI Mimi и ще ви помогна с следващото ръководство за използване на софтуера на Planit. Как да направя ново искане за платен отпуск? Изберете ново отсъствие, което ще ви навигира към екран за избор на вида отсъствия. В екран Заявяване на отсъствие, първото меню ви дава избор за вида на отсъствието. От менюто категория изберете Платен отпуск. След като направите избора, се отваря допълнително меню с възможност за избор на вида платен отпуск. Ако желаете да напишете съобщение за одобряващият, може да го добавите в полето с съобщения. В обхват избирате периода на отпуска. Може да навигирате от стрелките или от меню за избор на месец и година. Първо избирате първия ден на отпуска, след това изберете последния ден на отпуска. Ако са в два застъпващи се месеца, го направете като прехвърлите избора във вторият месец. Ако желаете да промените избора си след като сте избрали периода, изберете отново дата. Първоначалният избор ще изчезне и трябва да изберете нова дата за край на отпуската. Важно! Софтуерът автоматично взима предвид празничните дни и не ги включва в размера на исканият платен отпуск. В полето Работни дни показва колко дни ще бъдат консумирани от наличните дни платен отпуск. В прозореца Натрупан платен отпуск по години са показани дните платен отпуск, които имате преди и след заявлението. Ако търсите повече видеа като това, моля изберете линка от описанието.